Тодорчев, уважаеми госпожи и господа. Сега ще видим Стоян Тодорчев. Състезанието фермерска разходка. Първо двата куфара по 135 кг. See the boys in the club, they watching us, they watching us, they watching us. Everybody in the club, all eyes on us, all eyes on us, all eyes on us. Начало на обидът на Стоян Тодорчев, аплодисменти за него! Вече е на чувалите, уважаеми госпожи и господа. Силни аплодисменти за Стоян. Браво! Очакваме неговото време 21 секунди и 32 стотни. Забравих да ви кажа да записвате, защото понякога не се вижда кога преминава. Всеки един от чувалите тежеше 100 кг. Само след